хора, днес си играем на Майнкрафт. И да, и тук довърших къщата си TNT, защото обожавам ти. Опа. Да. Ето как изглежда отвътре. Това е тоалетната. Ето това е тоалетната. Това е моето куче, моите кучета. Моята стая, хладилникът и да. А това е животинската стая. А тези стълби са за... Да, чакайте малко. Лабораторията ми. Това е доктор Магия. Това е моят... Опа, не бе, не сядай. Къде е другото? О. Това са си моите дрънканици. Ето това е факла. Само че редстоун торча и торча са едни и същи, само че редстоун торча, то е просто един и същ торч, само че слагат едни червени такива. Ето. И да, този клип може да бъде малко кратичък, защото искам само да ви покажа какво ново съм направил. Да. Направих и това нещо. Нощна сбирка. Да си играем. Тоест да. Тук има храни и други неща. И на мен тази къща много ми допада. Покривът, тортата. Ето как изглежда. Може малко да чувате от котката. Ако въобще чувате. Добре. И мисля да направя ето това. Взех всичко това. Голям честове. Така. Да. И лопата шопа сега е затворен, защото някой я е развалил и сега трябва да я оправям. И да. И да. Този път, ама то сега малко лагва, защото има много блокчета. Някой е развалил нещата. Това е много звуковно. What? Вие пък какво правите тук? Алелуя. Бам. Сега тук златна, айрон и диаманте. Златна, айрон, диамантена. Такава. Опа. Такава. И почват един и същ. Затова тази е най-скъпата, защото тази е най-вече енчантната. Диамантената най-вече е енчантната. Да. И да. Камерата ми се оправила малко. Тук щях да правя едно нещо. Ама едва ли мисля да го таковам. Така. Става вечер. Време е да ходим на партито. На парти. Не е ли забавно? Забавно. Щеш ли? Окей.
Чакай. Идвате. Какво? Аз нямах ли 4 кучета? Не ми пука. Да спим. Да спим, казах. Готово. Е много лошо. Уи! Това още не знам за какво да го направя. Затова мисля да е за това. Чакай, махаме тия стъкла. И слагаме. Какво слагаме? Е това. И отдолу, и долу слагаме е това. Бам. Само това ми хрумна. Чакай. Идвайте. Така, наспахме се. Има доста нови неща. Не доста. Майко! Луди кучета. Казвам ви. Не ми пука. Да знаете кое най-много ме кефи. Това най-много ме кефи мен. Сърцето ме кефи, тортата ме кефи, розата ме кефи, странното чучело ме кефи, тортата ме кефи, това май вече го казах, да. Чинчи къщата ми кефи, това нещо си там ме кефи, тази грамаданска къща, където за една година я построих. Или беше за 2, не си спомням. За една. От 2015-та почнах да я строя. Да. Сега това е старата ми къща. И аз вече не я използвам, защото имам нова къща, после пак ще построя нова и после пак ще живея. Така ще ви покажа номерите на къщите. И да. Тихо. Така. Първата ми къща, която почнах да строя на това село е тази. Втората беше тази. Третата, като гледам, беше и тази, доколкото си спомням. Падат долу. Третата. Чакай. Първа, втора, трета. Чакайте малко. Чакай. Четвърта е това. И петата ми е Чинчи къщата. Да. И още се питам, ако ви харесва Чинчи къщата, просто напишете в коментарите или просто... Да. И ако искате още... Все едно. И ако искате още да... нещо си там. Да. Аз харесвам доста TNT, затова построих къща. TNT къща. И да. И напиши... Да. И ако това нещо го харесвате, аз казвам, че не ви харесва. What the... Аз казвам, че това на мен много не ми харесва, защото много странно го сложих. На мен, знаете ли какво е най-много ме кефи вътре в TNT къщата? Е това. Кефи ме лабораторията.
Тук направих всички експерименти до някъде. Само един експеримент не ми се получи. Този. И сега ще се опитам да бъде. И сега един торч. О, мах се. Знаете ли какво? Ето. Сено. Пажина. Тя готина. Така. Хабим ток. Изгаси. Изгаси. О, махай. Да, това си е моята стаечка, само че тя е мъничка. Animal Room, дори не знам защо е такава, но... така. И на мен ми харесва TNT къщата. Ако на вас не ви харесва, просто не ви харесва. Тези кучета искам да ги убия, ама не искам. Не знам защо. Тази торта ми изглежда мен много вкусна. И да, ето го бъгнатото нещо си. Бъгнатият портал. Без блокчета. Ама искате ли да го направим с блокчета? В следващия клип ще го направя с блокчета от... това. Да го запомня. И да. О, забравих да кажа, че това е епизод някой си там. Що забравих? Open. Да, Опенхайген. Е този диамантена лопата, която ще бъде енчантната. Мази сега да не се притесняваме. Това е грозния мост, доколкото си спомням. Да, това е вярно. Да. Това са многото вилиджери. Защо са толкова много вилиджери? Омага, като казахме вилиджери, какво става там долу? Чакай бе. Майко, ето защо са толкова малки. Те излизат от такивата. Сега да излезем. Къде беше? Къде е? Тесни пространства. Мразя тесни пространства. Махай се, кучи. Кучи, бягай! Това голем е един голем, който сега ще го съсипя с... Даймон лопата! Бам! Ах ти мръсно! Ах ти мръсно, да ни казвам какво! Що ми уби кучетата, Що ми го убие, тъпо мръсно куче? Едно мръсно. Сори, не можах да се сдържа, ама що ми уби кучетата? Тъпчо. Тъпчо. Да, то си чист слабак. На един удар ги уби. Супер. Така. Хора, ако ви харесва този клип, надявам се да е така. Ако е така, харесайте го, коментирайте го и дайте лайк на клипа, ако искате още. Ако ви харесва този клип, надявам се да е така. Ако е така, харесайте го, коментирайте го, дайте пошлема за клипа и го харесайте, защото имам само 5 абоната и искам да имам още, за да снимам на още. И хорица, айде до скоро!